Здравейте от мен, Лора Найденова. Намирам се в един от най-красивите, диви и много различни райони на полуостров Пелопонес – Мани. Селцето, в което съм, се нарича Кито и е известно със своите каменни кули. Точно от тук исках да започне моето филмче за Мани, защото тези високи, полуразрушени на места кули са толкова характерни за региона на Мани. Види ли ги човек, знае, че е попаднал в специално място. Разходката из Кита. Няма никакви туристи, които да снимат селцето, кулите, въобще. Не очаквах, но пък ми харесва. Места има доста запуснати постройки. Сякаш никой не е идвал тук години да живее. Каменни къщи. Празни улици. Сега е 2:30. Може би хората обядват или си почиват, но все пак е края на април месец. Би трябвало да гъмжи от туристи. В някои гидове бях чела, че в тази част на Пелопонес няма чак толкова много туристи. Чудно защо. Много е красиво и различно. Интересно. Всички тези каменни постройки. Някои от тях стари, други са нови, но дори новите ги правят така, че да са в синхрон с старите, което е супер. На път за Кито посетих и пещерите Дирос. Те са много известни не само на Пелопонес, но и в цяла Гърция. Вижте какво видях. Входа е 13 евро. Има бариера, пред която се оставят колите. След като човек си закупи билет, може да слезе с колата малко по-надолу до каменистия плаж, където всъщност е входа за пещерите, които са 3 на брой. Аз ще вървя до там. Take off the life jacket. Дължината на туристическата обиколка с лодка из пещерите Дирос е около 1500 метра и отнема около 20-30 минути. За съществуването на пещерите се знае от 1900 година. Проучванията продължават и днес. Цялата пещера е много по-голяма. Несъмнено е най-красивата пещера, която някога съм била. Има сталактити, достигащи дълбочина 71 метра, което означава, че нивото на водата много се е дигнало. Нейната температура е около 16 градуса целогодишно, а температурата на въздуха в пещерите между 16 и 19 градуса. Пътуването с лодката. Добре, че обърках пътя. Сега искам да намеря истинския път, за да ви го покажа. Да, това е изхода. Запомнете го добре как изглежда. Приключението с лодката беше страхотно. Толкова красиви пещери не съм виждала. Ето го и главния пот. Добре описан, няма как да го сбърка човек. Освен, ако не се казва Лора Найденова. Това ми се случва и на мен, а аз имам претенции, че съм от подготвените пътешественици и туристи, но това е главният вход. Изхода вече ви го показах. Много приятно беше. Хайде, време за други приключения.
разгледах Кито. Много приятно селце. Никого не срещнах. Горещо е пак напича това слънце. Трябва да си свържа шапката. Хайде! Слязохме обаче от колата, защото от това място се вижда цялото селце Кита, което аз упорито наричах Кито. Ето ги там, каменните къщи кули. Стоят си. И сега следващата спирка е Вития. Да го произнасям поне правилно. Вития е друго каменно селце, в което има много къщи кули. Най-накрая стигнах Ватя. Виждам кулите пред себе си и ще поразгледам наоколо. В тази част на Мани навсякъде са пръснати подобни кули къщи, но в Ватя сякаш са най-много и концентрирани на едно място. В момента съм на една такава кула. Отсреща също има една, в която мога да вляза. Май е без покрив, така че гледката ще е интересна. Ето ме вътре, ще се кача на втория етаж. Но издържи тази стълба, много е любопитно. Но изглежда нещо съвременно, естествено. Толкова малко. Тук ме е изгнил пода. Ще надникна. Интересно е. За всеки ъгъл чакаш какво ли ще се появи. Диво, красиво и прекрасно. Това е Мани. Това зад мен е било църквата. Много са интересни тези каменни кули къщи в Мани. И тяхната история също. Тази част на Мани между 17 и 19 век е била владяна от различни кланове. Николаевия клан е най-големия и най-известния, може би. Въпрос на чест е била всяко семейство да има възможно по-висока кула, за да може оттам да се отбранява и да води своите битки, защото такива е имало много по тези земи, най-вече заради територия. Предвестник на започващите битки била църковната камбана. Понякога такива вражди се водели години наред, дори били наследствени, което е много странно. Не знам, люти били тези жители на Мани. Спирали да водят битките единствено когато идвало време за събиране на реколтата. Жените не участвали в битките, за да могат да дават на мъжете храна. Мъжете стояли в кулите и наблюдавали. Всъщност самите кули служат за отбрана и нападение. Последната голяма люта вражда по тези земи е била през 1870 година в Кита. Първото населено място, което посетих с каменните кули. Дори се било наложило
гръцката армия да се намеси и да ги помири, може би, не знам. Със сигурност тази гледка ще се запечата в съзнанието ми за дълго време. Магнетична е просто. Намирам се в малко селце на брега, нарича се Лимени. Тук съм, за да ям в една таверна, препоръчана в гида Lonely Planet. Хората идват тук да ядат в тази таверна заради прясната риба. Иначе селцето е супер приятно с много хубава гледка към морето. Залеза е красив. Сядам, ако има места, да ме приютят. Лимени се намира на 5-6 км от Ареополи, където съм отседнала и ми е много удобно. Седнах в таверната, сега чакам да ми донесат меню. Има и витрина с пресни риби, доста са големи, няма да мога да се справя с тях. Ще видим какво ще ми предложи сервитьора. Компаниите стават все по-шумни, залеза е в разгара си. Супер е! Зехтин е много вкусен, а хляба с дебела кора и той е много добър. Няма да ми вземат бързо поръчката и няма бързо да стане това, което ще поръчам, но хляба и зехтин са страхотни. Към рибата, която ще дойде след малко, поръчахме и гарнитура от задушени зеленчуци. Не ми е най-любимото по принцип, но тук в Гърция видях, че много хора хапват рибата именно с такива зеленчуци и реших аз да опитам. Има броколи, карфиол, зелени маслини. Това е хорта, не е спанак. Тревисто растение, което гърците много обичат. Пролетно време има по кръчмите. Леко горчащ вкус има и е богата на желязо. Горчащ силно казано, леко нагарча, но в съчетание с други продукти е супер добре. И ето това е по-интересното. Тези бейби тиквички изглеждат супер. Ще разрежа една, да я видите. Задушени деликатно. Хоп. Много добре. И всичко това полято с качествен зехтин. Първата риба дойде, пържен барбун. Много го обичам и винаги, когато съм в Гърция, си поръчам, когато има пресе. Ако се чудите защо рибата е с такъв червеникъв цвят, това е защото е ръкообразни. Именно това е причината месото да е леко сладникаво. Добре. Дойде втората риба, която поръчах. Два котлета. Това е групер. Беше голям, някъде 2-3 кг. Така ми се видя поне. Нарязан на котлети и метнат на скарата. Ето този си взимам. Изглежда много сочно. Добре направен. Ще видим. О, да. И под него, към него има сос. Този е от зехтин и прясни с лимонов сок. Опитах го. Вижте колко е плътен. Зехтина, който поднася тук, между другото, е много качествен. Много качествен. Изядох немалко количество от него с вкусния хляб. Да, време е. Махам костиците, рибата седе с ръце. Това е ясно. И малко от сос. Добре, да е малко повече. Нека да отдавя. Много приятна риба с деликатен аромат. Доволна съм. Този ден приключи. Храната беше вкусна, много ми хареса, но обслужването беше мани-мани. Това ще стане като мото на това видео. Усещам мани-мани. И за хубаво, и за не чак толкова. Чао и до утре, когато продължавам разходката. И с мани.